Спри да влизаш на така. Моля ти са. Никъде ги Седнете, ще види после дечица. Сядете. Айде, седнете, после ще види. А ще го обратно и да Интерором там так хватит. Дилянка от тази страна. Седнете другите по местата. Айде сега. Дай нещо да запали. Я кажи на колко годинки ставаш? 6. На 6. Какво ще кажем на Дилянка? Честит рожден! Ще изпеем ли Happy Birthday? Happy Birthday to you! Happy Birthday to you! Дай нам за колко да изапълним. Happy Birthday, Дилянка! Happy Birthday, Дилянка! Happy Birthday to you! Happy Birthday to you! Happy birthday, dear Gigi. Happy birthday to you. Кой искаш с кого искаш да се снимаш? Кое е момче? А момче? Мири, ела да ви подържиш това работа. Целуния. Заповядай, честит рожден ден. Застани при нея да ти снимаш. Варианти, ела да ви подържиш. Айде, седни, Мирко. Целуния ли? Аз правя клипета тя. Не ти правя снимки. Айде сега, обратно. Обратно се забужда и се пали. Ако слагаш обратно, се пали от долната страна. Симонки? Ще ядете ли торта? Да. То оставя да не идете. То оставя да ни ядем. Нали? Аз не обичам сливки торт. Не, забия в тортата. Тъй? Обратно. Той червеното го махни. Нали го махнах червеното и го сложих от тата. Отзад го сложих, обратно. Няма да го слагаш. То се пали и фащи. Това беше и тука, да. Отгоре палиш, от друга страна. Заби го са в тортата. Аз го обърнах така, бе. Те? Без него. Честит рожден ден. Какво ще пожелаем на деца? Най-правата, най-умната, най-послушната, най-добричката и най-обичаната от всички на света. Да, те всички пожелавам нещо, нали? Седнете сега, Кичка. Коя песен искаш да ти изпеем? Коя ти е любимата песен? Айде да я изпеем. Влезе
Айде сега ти торта. Айде